Дните в края на годината са най-натоварени с покупки за подаръци заради многото празници. Космически обороти събират търговците тогава, като по-голямата част по света те дори са онлайн, не колкото в традиционните търговски обекти. Разбира се, не всички търговци са почтени към своите клиенти и тук идва ролята на държавните контролни органи. Какво ще свърши до края на годината Комисията за защита на потребителите? Това ще попитам сега нейния председател, господин Димитър Маргаритов. Здравейте! Здравейте! Преди обаче да ви попитам за тези конкретни неща, които предстоят до края на тази 2017 година, нека се върнем към едно събитие, което беше преди няколко дни. Вие бяхте на визита в Румъния. Дадохте съвместна пресконференция с тамошният потребителски център за по повод 10 години членство на двете страни в Европейския съюз. Разкажете ни повече за това събитие. 10 години членство в Европейския съюз и 10 години потребители, които са европейски граждани и потребители с всички права, които европейското законодателство им дава. Да, това беше темата на тази среща. Тя се проведе в Букурещ. Двата европейски потребителски центъра бяха инициатори, на румънския и този, който функционира към нашата комисия. Също така и тяхната агенция за защита на потребителите беше представена и ние направихме една равносметка на това какво се е случило в последните 10 години в двете държави, от гледна точка на развитие на потребителското законодателство и на възможностите, които съвременните правни норми дават на гражданите на двете държави като потребители. И общо взето статистиката показва, че като че ли повече са ползите, защото много по-голямо отваряне и на пазарите, много по-голяма активност на потребителите, когато просто виждате как година след година се засилва все повече и повече в обмена на сигнали, жалби, не непременно по повод на някакви нарушения, понякога и само заради това да бъдат информирани потребителите какво се случва. Румънците знаете, че имат доста развит онлайн пазар, и всъщност поради тази причина и нашия Европейски потребителски център често е ангажиран с жалби и сигнали от български потребители, които са пазарували в онлайн среда в Румъния. По същия начин обменяме информация и ние с колегите, така че това беше една позитивна среща, едно събитие, което ни даде да разберем, че като че ли сме на прав път и можем да се чувстваме пълноценни граждани на Европа като потребители. Сходни ли са нашите проблеми с техните, защото все пак ние сме в този регион, тук на Балканите, за разлика от, да кажем, Западна Европа, където имат съвсем други отношения между търговец и клиент? Те са по-голяма държава. Да. Това дава някакво отражение в това, че там пазара е по-голям, оборотите са по-големи, търговците, които оперират, както виждаме, наистина развиват един много солиден бизнес, но като цяло по броя на жалбите, по проблемите, които са идентифицирани, основните сфери, в които потребителите чувстват най-голяма необходимост от закрила, мисля, че сме доста сходни. Интересно беше, че те самите казаха, че не са уловили толкова чувствително този актуален напоследък въпрос с така наречения двоен стандарт при храни. Дори ми задаваха въпроси, вие как го установихте, какво смятате да правите. И разбира се, че аз изразих мнението, което според мен става и общо европейско вече, че трябва единно да се подходи към въпроса и да се търси възможността, ако действително се констатира, че това е допустимо от законодателството и съществува, но ние не искаме да има такъв двоен стандарт, да се предприемат съответните действия, най-вече и на ниво Европейска комисия, за оптимизиране на нормативната уредба и за създаване на регламенти, които ще ни позволят, когато една стока сме идентифицирали като потребители по определен начин, тя да е най-съща навсякъде. Предстои студентския празник на 8 декември. Традиционно вие предупреждавате младите хора, които ще празнуват извън, да кажем, града и населеното място, където има висше учебно заведение, за редица опасности. Тази година какво ще направите? Ние направихме доста проверки, включително и в висшите училища, където могат да бъдат поставени оферти с съмнително съдържание, ако мога така да се изразя. Основните предупреждения, които отправяме и към момента, към тези, които все още не са запазили своята почивка, е да не се предоверяват на големите обещания и ниските цени, защото тази комбинация почти никога не може да работи обективно. Тоест, рисковете, които дебнат в едни такива оферти за допълнителни разходи, които ще бъде необходимо да бъдат направени, например да си платите допълнително за това, че има програма, или за настаняването в отделни стаи, неща, за които сме били
сезирани от младите хора, след като са изкарали една такава почивка. Но тази година, струва ми се, има и нещо друго, което е доста актуално и си заслужава просто да го отбележим, за да повишим вниманието. Много оферти за 8 декември в Сърбия, няма лошо, там, доколкото разбираме, има доста изгодни цени, на групови настанявания, евтин алкохол, достъпно, възможност да се пуши на обществени места и такива изкушаващи младите хора предимства, ако могат да се нарекат, но същевременно да напомним, че там все още са в сила правилата за скъпия роуминг, т.е. ако не внимаваме с телефона, може да се окаже, че тази евтина почивка ще ни излезе по-скъпо, отколкото ако я бяхме реализирали. Да, там колко беше 1 мегабайт, 20 лева ли беше нещо? Особено мобилните данни, да. Изключително скъпи, цени от този порядък, но и самата телефония на доста високи цени. Сега ние работим в посока тези неща много скоро да отпаднат, но го напомняме, тъй като към момента все още това важи. И винаги едно предупреждение, което отправяме, когато говорим за много ниски цени, особено когато става въпрос за алкохол и така нататък, продукти, които могат да имат риск за здравето и живота на хората, трябва да се внимава и да не се подценяват тези неща. Така че разумен избор, не на най-скъпото, но и когато говорим за най-евтино, винаги едно ново. След студентския празник следва официално откриване на зимния сезон. Той вече снега е тук, както виждаме. Малко намаляти едни, но да. Да се надяваме, че се възстанови покривката. По планините, предполагам, се е задържал повече, защото времето си остана студено. От тук насетне, какво ще проверявате в зимните курорти? Вие всяка година това също е традиционно, както през лятото, така и през зимата. Да, всъщност декември месец е може би най-усилния месец в нашата дейност, защото успоредно с рутинните ни задължения по контрол на търговската мрежа и пазара, ние имаме, виждате, празници много, коледно-новогодишните, откриването на зимния туристически сезон. И когато говорим конкретно за туризъм, започваме веднага с проверките, които целят да установят дали местата с установени нарушения са се поправили. Т.е. там, където ние сме констатирали някакви проблеми, дали сега вече всичко е въведено в ред. Успоредно с това, с колегите от другите контролни органи ще направим съвместни проверки на готовността и на съоръженията, защото това е спецификата на зимния туризъм, че тук има много повече съоръжения и различни територии, които изискват по-специално внимание и по-специфичен контрол от гледна точка на предоставяните туристически услуги, така че ски пистите, лифтовете, всичко това трябва влековете да бъде също, да. Да, проверено преди средата на месеца, когато ще започне активния сезон, и перманентния контрол, който ще осъществяваме през цялото време, по сигнали на граждани, по нашите кампании. Надявам се, че с различните възможности, с които се опитваме да дадем на потребителите спокойствието, че могат да ни открият лесно, ще успеем да се справим и да реагираме бързо по всеки един конкретен сигнал. Много е важно, за да има успех вашата работа, активността на потребителите. Вие казахте, че тя се е променила за последните 10 години. Да, това много ясно се вижда, между другото. Особено наистина в обмена на информация с съседните страни. Всеки, както казва, започва да си знае правата, което е много добре и действително това е една от големите ползи от нашето членство в Европейския съюз. От няколко дни и вече функционира платформата Аз клиентът. Какво ще предостави допълнително като възможности на потребители? Още една възможност, според мен, много бързо да се обменя информация и комуникация между засегнатите страни от един потребителски спор и възможности за наше включване, когато този потребителски спор не може да бъде решен доброволно. Какво имам предвид? Това са млади хора, енергични, те са създали подобни платформи, които работят в едни от най-големите общини в България и отново става въпрос за сезиране на администрацията за различни нередности, които са от компетентността на администрацията да ги решава. И тук така потребителския сигнал ще постъпва в платформата, ще може да бъде видян от всички потребители, които са регистрирани. Нека да напомня, че тя е абсолютно безплатна, разбира се. Търговецът същевременно и той ще има възможност да реагира, т.е. той тук няма да бъде поставен само в пасивната ситуация да наблюдава как някой се оплаква от него. И точно това е хубавото, защото ако той навреме усети, че всъщност може би е допуснал някаква грешка в поведението си спрямо потребителя, ще има възможност да се коригира. И ако това не се случи в определен срок, който създателите на платформата са фиксирали на 5 работни дни, тогава сигнала автоматично се завежда в нашата деловодна система и вече ние като контролен орган започваме проверка, за да установим дали е налице нарушение и ако такова е налице, да наложим и съответната санкция. Това е много удобно, защото, както се казва, не е нужно да ходиш до съответната поделение на комисията в областния град, да пишеш жалба и оттам насетна да ти я заведат, да ти дадат входящ номер. Тук направо действаш така на мига. Е, да. Има една група хора, които според мен, ако наистина имат такива възможности за реакция, биха го направили, вместо да отидат да пишат
дългите жалби и да ги подават в деловодството, така че аз мисля този начин на комуникация ще проработи, включително ще видим как ще се получи през зимния сезон, като този способ може да играе ролята на специфична виртуална приемна, тъй като ние ще можем да реагираме веднага, когато към нас постъпи такъв сигнал. Много ще ми бъде интересно да разберем първите резултати от действието на тази платформа. Добре сте дошли да ги споделите, пък и по всякакви други теми, които са свързани с защита правата на потребителите. Благодаря ви, господин Маргаритов, за това участие. Така завършват бизнес темите. Довиждане до следващия път.